Казвам се Андрей Георгиев и съм брат на Милко Георгиев. Живея в Лаос, от тази година ще станат 18 години. И до сега, от 18 години, нито съм се чул с брат ми, не сме си писали, нито пък в интернет се срещаме. Всичко започна 1985 година. Милко учеше в 133-то училище, руското училище, Александър Сергеевич Пушкин, тогава беше, мисля, че в ГПР-Велка. И някакъв човек го запали по футбола и по-конкретно го запали да стане лескар. Той се промени много, започна да мисли само за лески, плачеше, когато играят лески, дори да бият, дори да загубят, непрекъснато течаха сълзи от очите му. И това естествено рефлектира върху образованието му, стана по-слаб ученик, започна да ме учи, а всичко правеше само и само да се обогати в знанията си за лески и да помага всячески на този отбор. За съжаление, повечето му съученици и приятели по това време бяха цесекари и те го убияха и го малтретираха в училище, извън училище, вкъщи идваха да го малтретират. Аз самия съм цесекар, но никога не съм го закачал на тази тема. Бил съм само когато много ме е дразнил, но сега като се сетя, това се случваше всъщност твърде често. Но това е без значение. Тогава той залиня, започна да слабее, затвори се в къщи, в стаята си. От време на време идваха приятели да го бият, цесекари. Но това беше единствено контакт с външни хора. Изведнъж един ден, година по-късно, мисля, че беше 5 или 6 клас, той заяви пред всички, че всъщност е цесекар и че той обича ЦСКА повече от всичко. Аз осъзнах, че това е маска, че го е страх да признава, че е лескар и затова казах, че е цесекар, за да може приятелите му да го възприемат. И една вечер му казах: Милко, знам, че ти си лескар и че това го правиш от страх. Не бива така. Обаче той тогава посегна към едно счупено шише и ми посегна да му удари с него. И тогава разбрах, че брат ми се променил много. Всъщност идеята му беше да създава другарства с цесекари, да им влиза под кожата и година-две по-късно да им прави мърсотии. Имаше една негова приятелче, на която той му изгори къщата. Други приятели по странни начини им се случваха разни неща. Счупваха си крайници, ръце, крака, влизаха по болници и никой не знаеше как става всичко това. А всъщност за това стоеше Милко. След това той започна да става по-усърден в ученето си, стана амбициозен, да не кажа свръхамбициозен. Завърши с пълно отличие, 7, 8, 5, 10 и 11 клас. След това влезе в университета, това, което той пожела. Завърши висшето си с пълно отличие. Започна работа, която той искаше, която да му даде власт, за да може да контролира хора, за да може да влезе в висшите етажи на отбор ЦСКА и да може да унищожи този отбор отвътре. И както виждате, лека по лека той постига това нещо. Виждате, че ЦСКА върви все по-надолу и най-вероятно скоро ще изчезне като отбор. И всичко това е направено от един човек, от брат ми. Тази негова фикс идея
доведе този отбор до фатален край. Вкъщи по това време той обаче не можа да прикрие истинската си същност. Спомням си, че след полунощ излизаше навънка и дебнеше хора, които носят червено нещо, шалче, риза или обувки. Биеше ги, взимаше им червените дрехи, чорапи, обувки, каквото не имаше червено по тях. Жигосваше и с мръсенца секачето мъж. Прибираше се вкъщи, късаше червените дрехи и шалчета и отиваше в лобното му място, там не в лобното, но в любимото му място, лобното място на ЦСК, мъртвеца, където хвърляше по едно дърво червени конци, предмети и шалчета. Това, което не можеше да се закачи на дървото, гореше и обикаляше огъня, прескачаше огъня и правеше някакви ритуали около този огън с горящи червени вещи. Също така си спомням, че веднъж се прибрахме вкъщи и видяхме как той гладисал абсолютно всичко в синьо. Стените, тавана, пода, телевизора, бялата техника, черната техника, абсолютно всичко, дрехи и цветя, всичко беше гладисано в синьо. Сега беше разлял сини боя навсякъде в апартамента. Тук-там имаше надписи, само Левски, Лъс и такива подобни надписи. Решихме да го оставим, той сам да реши да промени този цвят, но минаха седмица, 2 месец, 2 месеца. В един момент му казах на Милко, не може така, тук се чувстваме като в море, не може да всичко да е синьо, като отдавници сме тук, не може така. Дай да променим поне, да има малко беличко някъде. Но той посегна към счупеното шише отново и ни заплаши, че ще си отмъсти, ако нещо направим с любимия му цвят. Година по-късно аз не можах да издържа, този син цвят не действаше на нервите и съответно напуснах родния си дом и се преместих в една квартира, но той продължи да ме тормози, пращаше ми писма, по пейджера ми пращаше съобщения, мръсенца секаща мреж, беше ги подписвал от името на Синия цар, царя на Левски, Левскарчето, в смисъл всякакви псевдоними имаше. Трошеше ни прозорците с сини камъни, които набираше от сините скали в Сливен. Ходеше специално там да взима камъни, за да може да ни отмъщава по всякакъв начин. И накрая се наложи да избягам от България и да се скрия от родния ми брат. Далеч от всички. И така заминах в Лаос, тук се чувствам по-добре. Въпреки че още не може да ми мине тази дълбока травма, която той ми нанесе. Искам да пожелая за рождения му ден да призная пред всички, че той всъщност е един левскар, че обича синята идея, че обича Левски, че всъщност до сега е лъгал, че се кари, че ненавижда този отбор. И съм сигурен, че така ще му олекне и така ще му се промени живота. И когато човек е искрен, отворен и откровен, живота му отива в съвсем положителна насока и човек се чувства много по-добре и по-щастлив. Вярвам, че ако направи тази стъпка, която е голяма, но все пак е важна, можем отново да се съберем и отново да се чувстваме като истински брати. Единият ЦСКА, аз и единият Левскар, Милко. Те, че пожелавам му да бъде откровен. Поне тази година. Бъди жив и здрав, Милко, и бъди откровен. Обичам те. Искам да те поздравя с твоето парче.